Имах удоволствието да бъда на седянка, бабешка седянка, чуваш правилно, с 4 разкошни баби, които ми споделиха за техния опит с децата им, за това как са ги отглеждали едно време, на какво са играли децата им едно време, как са общували с тях. Аз съм си Михаела Клинкович и съм логопед. Гледай видеото, надявам се да бъде вдъхновяващо за теб. Ако ти харесва такъв формат, пиши в коментарите. Тук сме с баба Пенка и си говорим за това как са се гледали едно време децата. Много трудно, но вие хвърлете телефоните и си учете децата да говорят. Продължаваме разговора. Как едно време са се гледали децата? Биберони давахте ли не? Биберони, едни с биберони, други без биберони. Зависи от децата. Повече общуване, повече игра на пътя, без приятелчета, не нали, да се на телефоните, както е сега. И естествено децата, като има повече разговор, естествено и за тях е по-добре. Повече комуникация, по-весел има живота. Сега им е скучен на телефоните, според мен. То може да е интересно на телефона, ама не е същото. Включвахте ли ги вкъщи, като готвите нещо, като се прави нещо там да помагат? Включвали сме ги, помагали са някой път. Моите са си прали и дрехите, ако става въпрос, като са били малки. Да. Ама тото и вече се зависи как ти се преценяваш да си го контролираш детето и как искаш да го учиш на труд, на възпитание и тем подобни. Да. Ама сега вече, тогава имаше по повече деца, повечето бяха по 2, сега са по 1. Заради това вече са по-разглезени децата. Сега някои родители ми споделят как да му откажа. Иска телефон, как да му откажа. Иска сладко, влиза ми в магазина, дърпа, тръжка се, не мога да му откажа и за сладко, не мога и за това да му откажа. С разговор, как ще откажеш? Кажеш, примерно, купува един там шоколад или вафла, каквото е. Даже в момента не трябва да се ядат и шоколади и вафли, трябва да се ядат плодове. Да. Децата трябва да ядат плодове и зеленчуци, защото витамини е най-доброто. Няма и затлъстяване, няма нищо. И детето трябва, ако можеш, с думи, не с насилие, да му обясниш, че като си му купил едно нещо, е достатъчно утре пак. Не трябва да се презадоволява, защото като порасне, какво ще иска? Самолет. Колко играчки едно време имаха вашите деца? Честно казвам, моите са имали много играчки, защото не са били тъй от много отдавна. Имали са играчки, ама той сега има много играчки, тогава е мало играчки. По-важно е игрите. Играчките те омръзват на децата. Колкото и да им купиш, ще играе ден-два с него и ще го хвърли. А четяхте ли с дечицата, като бяха малки? Ами чели сме им приказки. До сега не знам. Има много хора си четат и сега на децата приказки. Така. А на какви игри се играеше едно време? От твоето детство, бабче, на децата? Тя много играеше на улицата с децата. Те много обичаха да играят народна топка. На криеница, жуменка, на какви си най-различни, но много обичаше да я четем книжки. Тя не заспиваше без книжка. Книжки, книжки, книжки и ги научи наизуст. Случвало се и чета и сбъркам някоя дума, тя ме поправя. Мамо, не е така. Моите, понеже за момчета, много обичаха да карат колелета. Момчетата, колелета. И те на криеница, на жоменка, на такива игри, като са били по-малки. Играеха се децата, играеха се. Да. Повече навънка сега повече са на телефоните.